Как губите 70% от продажбите си? Преди казвах 30%, само ако не се обработват правилно възраженията, но в последно време наблюдавам и даже действахме като тайни клиенти при няколко наши клиенти и забелязахме как не се губят само 30%, а 70% от продажбите. И сега ще ви споделя как. Представете си, че имате хубав продукт, имате хубави условия, хубав магазин, хубави условия на труд, но вашите търговци, хората, които работят с клиентите, са пасивни. Клиента влиза, т.е. вие сте платили доста маркетинг, вие сте платили доста пари на хората за маркетинга и рекламата, за изграждането на бранда, за да влязат тези хора във вашия магазин. И след като влязат във вашия магазин, вашите търговци не ги посрещат веднага, не ги питат, не им задават правилните въпроси, не ги обслужват бързо и по този начин всъщност вие сте платили пари, обаче не получавате, не получавате всички възможности за продажба, които влизат реално във вашия магазин, които минават покрай вашия щанд, или пък които просто се обаждат по телефона, за да попитат във вашия склад, имате ли това, имате ли онова, и човек отсреща им отговаря просто като едно бюро справки, вижте на сайта, всичко е качено, или да, или не, колко струва, да или не. Тоест, от една страна губите пари поради факта, че няма нужното обслужване, с нужната скорост и нужното качество, а от друга страна поради факта, че хората отсреща, когато чуят не, отговарят машинално или спират разговора и казват, хората нямат пари. Така че, ако имате хубав продукт или услуга, ако имате вече доволни клиенти, заемете се здраво с това и си организирайте редовни продажби. В случая въобще не твърдя, че вашите служители са виновни. Много често те не са обучени, много често вие не сте обърнали достатъчно внимание на това. Може би сте ги изпратили на 1-2 тренинга, но нищо не се е случило. Обикновено това, което се случва, 1-2 седмици след това вие сте доволни, търговците са ентусиазирани, но след това нищо не се внедрява в бизнеса. Именно поради тази причина последните 3-4 години провеждаме един тренинг, който се нарича редовни продажби. Преди го провеждахме за 8 седмици, но понеже беше твърде интензивен, вече го правим за 3 седмици. Така че тази есен отново ще го проведем тази година. Обикновено през годината го провеждаме 1 или 2 пъти. Тази есен отново ще го проведем и ако имате желание, вие или вашите търговци да се обучат, запишете се, напишете в коментарите редовни продажби и ще ви изпратим линк, откъдето да си изтеглите програмата. А сега ви пожелавам един успешен есенен сезон с повече продажби и повече щастливи, лоялни и доволни клиенти, които се връщат при вас и ви препоръчват.